Здравей, Джима! О, здравей, Сали! Джима, трябва да си събуеш обувките! Добре, Сали, нищо лошо няма да се случи! Вау! О, изкълчих си глезена! Добре ли си, Джима? О, толкова ме боли, Сали! Добре ли си? Не, не съм, Сали, много ме боли! Казах ти да не скачаш с обувки! Не от обувките ми! Ще ти донеса лед! Добре, но по-бързо, много ме боли! Добре, благодаря ти, Сали! О, трябваше да послушам Сали! Сали наистина беше права! О, много ме боли! Сали, благодаря ти! О, благодаря ти, Сали! Много ти благодаря! Добре, чувствам се много по-добре! Сали, къде са ни ябълките? Наистина съм гладна! Ето, имам две! Благодаря ти, Сали! Добре, ела тук и да ядем ябълки! Да! Много е добра! Ау! Какво стана, Сали? Нараних си зъбите! О, зъбите ти! О, Сали, ти изми ли си зъбите тази сутрин? Не! О, Сали, трябва да измиеш зъбите си! Хайде, да тръгваме! Да! Добре ли си? О, ау! Да си миете зъбите! Готово! Приятели, вижте ми зъбите! Блестят! Сега е много по-добре! Хайде да играем сега! Вау! Хубав ден! Ще извикам Джима! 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 Хайде да отидем в парка! Приятели, имам каска! Перфектно! Да, Сали! Хайде да отидем в парка! Добре, разбира се. Да идем. Чакай, чакай! Какво? Трябва да си сложиш каската. О, Сали, всичко е наред. Аз съм голямо момиче, знам какво правя. Спокойно, да тръгваме. Хайде, Сали! Хайде, по-бързо, по-бързо! Бавно, Джима! Може да паднеш! О, как се ударих! О, главата ми! Трябваше да послушам Сали! О, не! Пак ли? Тя пак падна! Аз ще се погрижа за нея! Добре ли си, Джима? Да, Сали, добре съм. Трябваше да те послушам. Съжалявам, Сали. Казах ти! Трябваше да сложа каска. Имам идея, ще ти донеса каска. Ето, Джима. Благодаря ти много, Сали. Много ми харесва тази каска. Наистина е красива. О, не ви видях, приятели. Не знаех, че гледате. Чао, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. Поставете един палец нагоре. И не забравяйте да се абонирате!
И, приятели, искам вие винаги да носите каска, каквото и да карате. Колело, ролери, скутер или всичко, което карате. И, приятели, винаги бъдете внимателни. Чао! Чао! Сега Сали може да караме безопасно, да тръгваме. Да! Чао, приятели!